От тук е по-голямо налягане, защото е по-късва. И тя затова се движи напред лодката. И за... Сега както за... Това е, това е основното правило. Насякъде го прочетете тези неща и ще ги разберете. Това много служи за настройка на платната за напред. Защото ако се кара туристическо, може и да не е много настроена добре платната, пак ще върви лодката. Нали? Просто. Обаче, който иска вече да търси, нали, как да кажа, емоцията, да търси максимума, той вече се стреми така да настрои платната, че да, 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 да максимална скорост да има. И вятъра по такъв ъгъл да застане, че да има максимална скорост. Колко неща са. И 10 см, 5 см напред, назад, е това всичко описано. И така. Повече математика ли или повече усет настройката на платната оптимално? Сега, математиката трябва да се обяснят нещата, а пък усет има, усет чак толкова не има, просто какво, като настройваш платната, те си има индикатори, де да си индикатори. Но те индикатори не са толкова прецизни, като една машина да, да може да смята. Те може да са правилно, да са хоризонтални, има, дали си точно на мястото и там хората обясняват, отпуснеш малко повече, като се развали платното, почваш да го дърпаш в другата посока, като се развали другата, пак го върнеш. И това е начинът да разбереш, значи има го и устата, да разбереш къде, дали си на максимално на това. И също, като правиш тия операции, гледаш и скоростомера, лага. Когато ти буташ нещо, виждаш, че скоростта пада, значи не е ти правилна посоката, когато отпускаш платната. И почваш да ги натягаш. Обаче, като ги пренатягнеш, тя пак пада, почва да пада скоростта, пак връщаш. Миша, аз ги гледахме на индикаторите и два са много така добре, обаче третия нещо такова. И сега, откъде да дръпим? Всичко описано, там е описано. Значи те са на три нива. Горните, когато не ти са хоризонтални, средните, когато не са хоризонтални, пък горните не. Дали там плътното трябва да се види, дали трябва по шкота да се дигне или по фала да се опъне. Всичкото е нещо описано и това нещо е, трябва, не може изведнъж да се запомни, нали? Трябва да се обяснява, се начертава, той е начертава на картинка, после се вижда, но трябва да се чете. Той променяше и някакви такива отстрани, като чопчета, трим нещо казва, че се променя с него. На колона, да. Е, там си отбелязват, нали, когато колко да ги натяга, нали, при определен вятър, той, защото иначе губи много време, е тази операция, бе. Натегни и вижда, че падне скоростта, после върни и, и докато намери мястото, къде е на количката. А когато предварително си го набелязал, при то вятър знае къде е, че бърго, слага се там количката и почва вече да регулира платната. Това е интелигентният начин на работа, а не всеки път да я слагаш, нали? Също и за фаловете, когато дигаш, дали си го дигнал платното догоре, ти не можеш да го видиш отдолу, дали? Но когато един път си го дигнал и си бележиш там въжето, че като дигне до тая марка, платното ти е горе, няма смисъл да гледаш нагоре, виждаш си марката. И много други неща. Това е просто да, сам да можеш да си откриш, да си улесниш нещата и да станат по-лесни. Следващия въпрос. Можем ли да бъдем оптимисти за развитието на ветрохостите у нас? Аз мисля, че може. Обаче трябва да се популяризира все повече и повече и е, така сред младите. И е, те повече да навлизат в тази материя и тя е толкова интересна, че един път те навлезе, после на своите приятели го разпространяват. И това е начина, чрез разпространение и с организиране. Ако няма този курс да се организира, няма да има то допер на 20-30 човека, те на още поне три пъти по толкова ще разкажат тези свои неща и другите на другите и така става в нациите, които са по-морски. Там е още по-лесно, защото вместо да има 20 лодки, има примерно 100 лодки. Той значи 100 човека по 5 екипаж са 5000. Те имат досиг до още и по-голям е, са досига до хора, които биха искали. Така че това е метода да се разпространява, да се правят курсови, да се накарат хората да се заинтересуват. Състезания и такива неща организирани. Абсолютно. Как се възпитава любов към морето? Има една приказка, се казва, който не уважава морето, и морето не го уважава. На морето ни трябва да се уважава, защото морето може да донесе изненади много сериозно. Зато и казват се на море
когато нещо мислиш дали да го правиш или дали го правиш от гледна точка на безопасност, направи го. Примерно, когато се засилва вятъра, ти се чудиш да рифувам ли, да не рифувам ли. Да рифувам значи да намаля витрилната площ, да я намаля. Ако има такъв момент за чуден, намаля. Винаги преди безопасната страна. Може да не е необходимо, ако ти го направиш да бъдеш. Ако не го направиш, ти не си уважил морето, то ще сложи един силен и ще стане проблем. Любовта на морето така се възпитава, като си по-близо до него и като ходиш по-честно. Тя има в самия човек, той си чете книжки, аз предполагам всички, вие сте чели книжки, там ми са запалили, там ми е интересно по тези. Има много в мореплаването, много случки, екзотични места, които са станали, много мъжество има. Скоро четах преди няколко дни, прочетах една статия, един французин, пресича по същия път, който ние ще правим, пресича океана с 4 метрова гумена лодка. Гумена лодка с тези гумените лодки, 4 метрова, като си направя вътре платна, мачета и така, без телекомуникации, без храна, без нищо. Французен и на тази статия трябва да ви така да ти е интересно. И този човек пътува, обаче трудно се оправя и веднъж му пада, какво изтървава нищо. Си спомням. И той е много добър пловец, защото приплува Ла-Манш два пъти, много добър пловец. И се хвърля във водата, оставя лодката, тая гумента, се хвърля във водата, отиде да си вземе този предмет, който му много ценен, дето паднал във водата. Плува да го взема, защото добър пловец. Отиша бързо, го доплува, го взема. Обаче тръгна да плува към лодката, но тя лодката се отдалечава. И той не може да настигне. Час и половина плува с един в океана, няма спасение, като останеш без лодка, край, нито рафт имаш и нищо, като не можеш да издържиш. И той е хвърлял плаваща котва, тя е една като парашут, една фуния. Но тя като се завъртат въжетата, тя не действа и не е задействала. И лодката с вятъра е носи. Дрейф, носи вятъра. И добре, че има късмет, че една вълна се развъртява тази плаваща котва и се напълва и лодката спира и той стига. И плава и колко време, аз вече забравих, с месец плава и един кораб го среща, качва се на кораба и той си мисли, че вече е стигнал брега и достигнал там. Обаче те му казват координати, му казват, той на 1000 километра от още от това, от сушата там, Барбадос. И се чуи дали да продължи, дали не продължи. Обаче чув в там капитаните, като си говорили, ето и французите, големи мъже, и той гомбасирал и слезал и пак се качал на лодката и продължил. И е пътувал за 3 месеца, мисля, че го направя някъде. Това е 3 месеца, нещо. 2 месеца и половина, нещо такова. Сам човек, той го прави. Това е изпитание да покажи. Това е, как ли кажа, аз не го споделям, много не го... Такова, но всеки си има различни са хората, някакви по различия начин. Има регата за екипажа по двама и само човек остава? Има регати, да. По сам и по двама. По-голяма ли е дистанцията за сам човек? Всъщност тя е една и съща, но не мога да пресиня. По-голяма ли е по-малко от това човек? Сега тази за двама, която ще я правят, мисля, че до година ще я правят пак някакъв това български екипаж ще я прави. Разстоянието тук не е по-голямо. Може и малко по-малко да е, обаче е по северния път. Той значи от Англия, Америка, Нью Йорк и там е много ветровито, много големи вълни и много опасен път. Това е разликата. И там е наистина предизвикателство. И там е наистина състезание. Нали? Докато при нас не е състезание, но как да ви кажа, не са така изискванията, както там са. Там им искат контролно плаване и те да ги проверят как плават. Преди регатата им правят една дистанция там около Англия, да ги видят как плават. Не ги пускат така, защото много трудно са силни ветровете. Той е вече над Азорските острови, още нагоре. Там и наистина се иска умение. То на всякъде се иска умение, по-рисковане. Риска се степенува. Продължавам с въпросите. Как успявате да съвместите ветроходство с работа и семейство? Това е въпрос. Това сега ги вълнува. Ами аз ви казах, ето ми започне. Значи моята мечта е била още на ваша възраст.
Обаче тези причини са ми причини да мога да се отдам на ветроходството. Когато вече и вие, ако видите в тези регати, или днес гледах пак на Volvo Ocean и на Rolex, ами собствениците си са такива на моя възраст, дали? И екипажи вече са младите. Защото те вече имат време повече да се посветят на това нещо. Вие трудно ще ви бъде на тази възраст да отделяте постоянно да сте по регати, по моретата и първо работата ще ви страда, за да може да подхранваш тази дейност. Това е високотехнологичен спорт и скъп, трябва да имаш приходи. За да можеш да работите, вие не можете да се посветите на спорта, за да можеш да го поддържате. Също с семейството и с децата е трудно, защото ще бъдете отдалечени. Сега вашето занимание да можете да станете добър екипаж и да се качвате на лодки, които имат нужда от екипажи, за една регата и да ходите да тренирате с тях за две, което това ще ви отделя за 4-5 дни. В годината 10 пъти по 4-5 дни трябва да може да се ги извоювате и толкова няма да се наруши липсата семейството. Иначе трябва... Много проблема. Не е така лесно. Да, всичко е... трябва да се съчетава едното с другото, за да може да... Следващия въпрос. Според вас, състезанието ли, регатата в случая, е по-вълнуващо или околосветско пътешествие? Това може да бъде само да внеса уточнение. По-скоро състезанието ли за вас е по-вълнуващо нещо или това човек да пътува, да обикаля, но не става среща нови неща, нови култури, ако ще е. Сега. Ами те и двете неща са състезанието си има своята тръпка. Вие не знам дали сте участвали в състезание, ако участвате, ще видите как адреналина се качва. Особено на старта, всички тези неща, следение едната в другата лодка. Тук има една тръпка в състезанието. И ако има човек състезателен характер, иска да ги изпитва тези неща, ще му бъде много добре. А другото е много хубаво, екзотичната страна. Ти можеш да посетиш други страни и други хора. На мен повече ме влече, че мога да се среща с други хора, други култури, други народности. Е, това е нещото, което повече ме привлича, дори повече от и да видя различни места, отколкото среща с различни хора. А пък ветроходството го позволява много това нещо. Когато се запознаеш, може да си той да е на ония край на света, примерно, но по един телефон добър си като екипаж приятелство, обаждат се, имам една регата да правя, ще дойде да участвам, взимаш отпуската или говори с шефа да те пусни за 10 дена и отиваш и си прави. После на другия край на в Средиземно море се ходи, в Турското се ходи, и като влезеш тези страни, почваш да познаваш много такива хора, като знаеш езика, да контактуваш с тях. Един-два капитани, като се знаят, нали, 3-4-5, нали, да се участва и така. Не всеки път може човек да е свободен, да ходи. Но ако той търси, винаги намира. Аз ви казвам, има места, примерно в Южна Африка, аз ходи в Кейп Таун, в Южна Африка, по същия начин там има Royal Club, по същия начин записваш се и от тук можеш да пратиш CV-то и те, ако имат нужда, ще спрати едно писмо. Пишеш какво можеш, нали? Защото там някои искат да отидат, които вече са много самочувствие и имат екипаж, искат да участват като платени. Защото търсят някои пъти платени, да принесат една лодка от едно място на друго. И им плащат, за да направят това нещо. И то място, като вземем от Южна Африка, в Бразилия да е заеса този като. Нали? И сега пък има други, които искат да пътуването да направят. Те тогава трябва пък те да покажат какво могат. Обикновено казва, че нали, колко години е карал, колко мили е минал.